Уважаеми колеги, днес ще продължим с програмата за развитие и дейността на болницата, която стартирахме преди 4 години. За наше голямо удоволствие, този път имахме възможността да съчетаеме реконструкцията на цял един етаж с инсталацията на нова, модерна техника, напълно съответстваща на един съвременен европейски медицински център, към какъвто се стремим да превърнем нашият ИСУЛ. С въвеждането на новата ехографска и рентгенова техника в края на миналата година, с реновирането на ангиографа през този месец, попълнението на този нов ядрен магнитен резонанс и компютърен аксиален томограф, ние ще запълним една празнота, която ние всички усещахме. Повишение възможностите на диагностичния център ще ни разреши да повишим и да подобрим качеството на нашата работа, изхождайки от древният постулат «Ки бене диагностика, бене кураре». Да ни е честита новата придобивка. А на колегите от отделението по образна диагностика пожелавам ползотворна и приятна работа.